Така, колеги, чуваме ли се, виждаме ли се? Още чакаме жертви да се появат, май никой не гледа още. Чакам в коментарите някой да се появи да каже, че всичко е точно с образа. И започваме. Сега, колеги, тук противно на това, което може би много хора очакват, няма да е твърде много хаха-хихе, ще опитаме да сме така директни и да се направи нещо смислено в крайна сметка. Начинът по който ще представим нещата в момента няма да е пълен с анатомична терминология, термини и прочие неща. Също няма да се задълбаваме в подробности. В изкуството на преподаване е много важно да се съобразява човек с едно с аудиторията. Няма нужда тук да ви се преподава на ниво специализант или нагоре. И две с обема информация за единица време, който може да бъде възприет. Ние тук за около час, час и нещо трябва горе-долу, така отгоре-отгоре да минем смислено цялата анатомия в нашата зона, почти цялата анатомия в нашата зона, и ще го направим по такъв начин, че да останат важните неща от гледна точка на болестите в главата. И под болести разбираме най-честите болести. Това е едно. Второ, понеже ме попитаха от 16-та група за учебник. Сега с учебника номера е малко интересен, защото аз не знам дали работят там ксерокси и книжарници. По принцип и въобще нали не се знае какво ще се случи с цикъл, изпит, кога ще бъде, алабала. Учебниците, които са хубави и вършат работа, макар и не идеални, са на професор Георгиев и Димов, това е един учебник. И другото е учебник или практическо ръководство се води на професор Ценев. И двете стават, и двете страдат от минуса, че на доста места са абсолютно излишно подробни за ниво студенти и за това, което ще ви трябва. Тоест, както и в много случаи в университета, на първо четене горе-долу трябва да се види кое е смислено да се запомня и учи за втори, трети път. И вече второто, третото четене са тези, които са за вече запомняне, научаване и така нататък. Така. Друго, какво щях да ви кажа. Сега тези уроци, доколкото могаше, вкарвам някакви нали, примери от практиката, разбира се, като тук и ще трябва в коментарите да ме така, да напомнят от време на време. Може би най-голямата трудност за мен ще бъде да не говоря такива глупости, които иначе наживо бих, защото това остава вовеки веков в интернет пространството. И особено, ако има някакви пикантни истории с колеги и например, професор и асансьор, някой от вас може би знае за какво е да реч, няма да може да ги кажем. Така, започваме с днешната тема, която е клинично ориентиран преговор на анатомия и физиология на горен дихателен път и ухо. Значи започваме. Реших да започна първо от ухо, за така. То е леко по-отделно от останалите органи в нашата специалност, макар че, разбира се, както ще видим, има и връзка. Така. На първо време, най-генералните неща, тези въобще, как да кажа, обозначенията, не ги гледайте за сега, въобще няма, ще ги избягваме максимално. Така, на първо време, това, което трябва да се каже и да се преговори, е ухото при човека и при бозайниците е съставено от три части. Външно ухо, средно ухо и вътрешно ухо. Те, разбира се, имат различна ембриологична генеза и така нататък. Това няма да е предмет на днешния урок. Най-генерално, това, което трябва така да се каже, което ще има връзка и с последващите уроци, е, че ако може да ги разделим тези три части на по важност, най-важна е вътрешното ухо. Без вътрешното ухо, абсолютно всичките други средно и външно ухо са абсолютно безпредметни. То основно, там се възприема звуковото дразнене и се предава към централната нервна система. Външното и средното ухо са помощен апарат за вътрешното ухо. Пак да кажем, че не знам какво точно казах. Външното и средното са помощен апарат към вътрешното ухо. Така, започваме с външно ухо. Ще кажем кои са му структурите и общо взето ще кажем физиологията, функцията на всяка от тях и моменти, в които може да има връзка с болести. На първо време външното ухо се състои от, ето така с стрелкичката ограждаме, се състои от ушната мида или пина и
слуховия канал. Значи външен слухов проход, по принцип е един термин, който също може да срещнете. Това по-скоро важи за костната част, за частта от темпоралната кост, която образува част от слуховия канал. По-коректно е да се казва слухов канал или ушен канал. Така че пак казваме ушна мида и слухов канал. Тъпанчевата мембрана в някои класификации бива включена към външното ухо, в други към средното ухо. Това, както и в следващите уроци ще видите, типа класификация не винаги е от чак такова значение. Класификацията е, аз обичам да повтарям, нещо, което човек е измислил, което често пъти го е измислил за улеснение. И едно нещо често се случва веднъж да е еди къде си, другаде да е еди къде си. Това не променя по никакъв начин реалността и функцията на самото нещо. Аз обичам да отнасям тъпанчевата мембрана към средното ухо, но по принцип да знаете, има нали вариации, както и за много други неща. Така, почваме от ушната мида. Ушната мида, чакайте да видя в... Да, няма да гледаме в коментарите. Ушната мида е съставена от кожа от двете й страни, като сандвич. И между тази кожа от двете страни имаме перихондрум и еластичен хрущял. Еластичен хрущял е един от трите типа хрущял, така понапомняте, позапомняте нещо. Също такъв има, да кажем, в носа, в нашата зона. Ушната мида е едно, как да кажа, образование, което е специфично вече за бозайниците. Тоест тя носи ни като най-развити нали, животни. Нямаше да я имаме, ако тя не носеше полза. Сега, каква е ползата от ушната мида? Тя има, няма ги на тази схема, но тя има доста интересен своеобразен релеф, който ние отново няма да казваме, за да не се претрупваме с информация. Ушната мида има най-общо казано две функции. Едната функция е, бидейки като, като фония, тя събира звуковите вълни, които знаете са ни механични трептения на въздуха, и ги вкарва като фония в по-тесният вече ушен канал. Тоест тук започва един феномен, който го имаме в последствие в средното ухо. Имаме, да кажем, вълни механични звукови хикс на брой в площ първо Y, после Z и площта намалява. Тоест ние имаме една концентрация на тези звукови вълни, което ще доведе неминуемо до усилване на звука, който ние възприемаме. Едната функция на ушната мида е съответно да като фония да събира вълните и да ги насочва към канала. Втората функция, по-така особена и интересна, може би да го кажем, с релефа си и с това, че все пак тя малко или много е отворена напред и настрани, двете ушни миди с специфичния си релеф и прочие помагат за локализацията на източника на звук. Ако източника на звук е точно пред мен, той ще достигне едновременно и до двете уши. Тук нали, това е ясно очевидно. Обаче, ако източника на звук е някъде ето тук отзад, зад мен, но от едната страна, вече ще имаме разминаване във времето, в което този звук достига до едното и до другото ухо. Тази разлика в времената в мозъка вече се обръща в локализация на източника на звук. За сега коментари, аз от време на време ще поглеждам, няма някакви. Ако имате въпроси, разбира се, казвайте, аз периодично ще поглеждам и ще отговарям, както и накрая, разбира се, ако има нещо за питане. Така, връщаме се на ухото. Други някакви особени функции или неща, които трябва да се запълня по ушната мида, няма. В следващите уроци ще стане дума за честите болести, но нещо, което е много очевидно и което така бих казал е и много логично за вас. Едни от много честите неща, които се случват на ушната мида, бидейки стърчаща част от главата, са различни видове травми и разкъсвания. Така, минаваме към ушен канал. Ушния канал е на първо време, трябва да се каже, съставен от две части. Външна хрущялна част, ето тук така я очертаваме с мишката, която може да се каже, даже няма какво да се казвам и направо си е, тя е продължение на хрущяла на ушната мида. И вътрешна медиална костна част, т.е. говорим за облицовката на стената на... Не облицовката, ми скелета на стената на този канал. Външна хрущялна, вътрешна костна. Сега, на повечето места се казва, че костната част
е 2/3, т.е. вътрешната част, хрущялната е 1/3. Някъде се среща, съм го срещал и като 1/2, 1/2. Няма чак такова, нали, огромно значение, кое ще кажете. 1/3, 2/3, да кажем, на повечето места се казва. Сега, това всичкото го казваме не защото искам да ви пълна главите с празни приказки, а защото това има отношение към структурата на нещата, които са в този канал и в последствие ще има отношение към болестите. На първо време ушния канал е облицован от кожа. Не лигавица, а кожа. Нали? Това е да не се прави тази грешка. Какво имаме в двете части на канала? Във външната част, хрущялната пак казваме, кожата е по-дебела и в нея има няколко неща, които липсват във вътрешната част. Косми, или иначе казано траги са нали, точно тези на латински, това не ни толкова интересува. И с възрастта стават големи, и знаете, някой път извират от ушите и ти си иска да ги малко срежеш, но се въздържи, защото пациента може да се обиди. Косми, които, така ще загатна само, имат космени луковици, в които могат ни определени неща да се развият. Като болест едно. Второ, има мастни жлези и третото, което вече е най-специфично, има цероменални жлези, които произвеждат ушна кал. Тези неща ги няма във вътрешната част, костната част на канала. Тоест, ушна кал във вътрешната част на канала не се произвежда. Това е особено важно. Ако видим човек, гледайки му ухото, който има ушна кал във вътрешната част на канала до мембраната, ето тук така, това автоматично ни казва, че това не е дело на природата, а е дело на самия човек. Чрез клечка за уши или ключ. Понякога се случва. Така, цероменалните жлези имат. Значи и космите, и цероменалните жлези имат определена функция. Тя е защитна, най-общо казано. Космите имат функцията да възпират по-големи прашинки, частици и прочие неща от външната среда да навлизат в канала. Церумена или ушната кал има едно, че функцията неща да прилепват, чакайте да има така, неща да полепват по него и в последствие да бъдат евакуирани, така да се каже. И второто е, че има pH, което е леко киселинно, около 6, това няма нужда да го помните. Това киселино pH потиска развитието на доста патогенни бактерии. Тоест тук има една двойна защитна функция. Много важно е от сега да се каже, кожата на канала в цялото й протежение, цъка, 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 има едно много специфично нещо и то е една миграция на базалния слой на епителът в посока навън, към ушната мида. Какво значи това? Това де-факто значи, че има като един асансьор си представете или ходеща пътека, която бавно, бавно, бавно и постепенно си изтласква навънка ушната кал, попадналите частици вътре и прочие неща. Ухото сиреч е измислено да се самоизчиства. И няма нужда, както и другите бозаници, нали, коня, кучето и кравата не си чистят ушите, така и ние всъщност няма нужда. Ако всичко друго е наред, разбира се, има причини за нали, натрупване на ушна кал, които са така, малко извън контрола на човек някой път. Ще ги кажем следващите пъти. Така, по отношение на функцията на ушния канал, едното казахме, че е нали, защитната функция чрез космите и ушната кал. И второто, подобно на ушната мида, той е малко по-широк във външната си част и малко по-тесен във вътрешната си част. Тоест, отново тук имаме ефект на фония и хикс брой вълни в намаляващо сечение. Тоест, едно усилване на тези вълни. Я да видим има ли някакви въпроси. Чуваме, виждаме. Имате ли въпроси, колеги? Веднага кажете. Аз пак да видя. Ще продължиме с тъпанчевата мембрана и средното ухо. Не виждам някой нещо да казва. Ще провериме пак след минута. Така. До тук толкова. Преминаваме към средното ухо. Сега тъпанчевата мембрана има няколко части, които за леснота, тъй като днеска ще е доста материал, ще ги кажем в следващите уроци. Това, което трябва да се знае, е, че към нея заляга дръжката на чукчето. И съответно от нея започва веригата костици. Веригата костици, знаете, че чукче на ковалня стреме малеос инкус тапес.
Функцията на мембраната е де-факто да, как да кажа, чисто фазово вълната, която е във въздуха, да я предаде на вече твърдите структури, костиците, които вече могат да си я закарат към вътрешното ухо, където тя трябва да стигне в крайна сметка. За нейната структура ще говорим в следващите дни. За костиците, казахме, тяхната функция отново с намаляване на сечението, така да се каже, от относително по-голямото чукче към, нали, най-малкото стреме, да имаме едно усилване на вълната, която ще се предаде към вътрешното ухо. В средното ухо имаме няколко части, които трябва да се знаят. Значи, външното ухо имахме тъпанчева, имахме ушна мида, пардон, и ушен канал. Средното ухо имаме тъпанчева мембрана. Имаме тъпанчевата, значи те се водят три части, но ние ще кажем и във всяка от тях, ако има нещо по-особено. Значи тъпанчева кухина, ето я тук, цъка, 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 нали, даже ще след малко и още една снимка ще ви покажа. Мастоиден израстък е втората част, така по класификация от средното ухо, и Евстахиева тръба. Това се водят, нали, трите части. Сега във всяка от тях си има, нали, и други неща, функции и прочие неща. Сега минаваме към втората схемичка, която е, сега ще трябва малко да я увеличиме. Това ви е една схема на, я да видим има ли въпроси. Академик Овчаров спомена, че има бизнес. Да, значи по принцип Милица Иванова, айде да го прочета, за да чуят всички, пише, академик Овчаров спомена, че има описани случаи на смърт вследствие на дразнене на вагуса от чистене на уши с клечка. Това много ме впечатли. Да, значи това вече е малко по-такава тясна информация. Част от ушния канал се иннервира от клонче на нервус вагус, даже мога да го кажа нерва на Арнолд, но това няма нужда да го помните. Както и има клонче, което иннервира кожата от нервус фациали също. При почистване на ухо и въобще манипулации в ухото, в ушния канал, е възможно раздразване на тази част от кожата. Тя е във вътрешна, в по как да кажа, задно-долната стена в по-вътрешната част, нали, на ухото, на канала. Най-често това, което се случва, е закашляне. По-рядко може, ако въобще нещо се случи, нали, защото най-често пък нищо не се случва. Ако има нещо, то най-често е закашляне. Други неща са понякога на хората малко им така прималява, пада кръвното. И сега за смърт, нали, сигурно, нали, в цялата световна литература и история може и да е имало такива случаи. Едно на колко милиона. Така, връщаме се. Ако имате, разбира се, още въпроси, си казвайте в коментарите, аз периодично ще поглеждам. Връщаме се към средното ухо и неговата схема. Сега, аз съм ви извадил такива схеми и снимки, които да са не винаги най-точните анатомично, но да са такива, че да ви помагат да разберете нещата. Нали, очевидно е от тази схема, която в момента виждате, средното ухо не е абсолютно, нали, точен куп. Но на тази схема много добре се виждат 5 от стените му, шестата е външната, латералната стена, част от която е тъпанчевата мембрана. Тази латерална стена, един вид на схемата, е изрязана, за да може да се даде оглед към вътрешността. Така, сега, тук, може би точно днеска няма да влизаме в твърде много подробност какво има, какво няма, но трябва да се очертаят основните моменти. Също са премахнати, нали, слуховите костици. На задната стена, на тъпанчевата кухина, пак казваме, тя е една от трите компонента, нали, на средното ухо. Тъпанчева кухина, мастоид и Евстахиева тръба е входа към антрума, която антрума е така входа към мастоида, да ви го наречем, по-народно да го кажем. Тоест комуникацията с мастоидния израстък. Също тук, по предната стена, пък ви е Евстахиевата тръба. Две. В стената на средното ухо, в нейната и в медиалната част, и в задната стена, много наблизо, а даже често пъти пролабира, има дехисценция на канала, е нервус фациалис или лицевия нерв, който, нали, в последствие ще кажем какво прави, но един професор така обичаше да си слага ръката. И айде, въпрос ви задавам в коментарите ми, отговорете какво прави нервус фациалис. Така, други неща, които е хубаво да отбележим, са два мускула има в кухината на средното ухо. Един е
мускулостапедиус, ето го тук се вижда част от него, изрязано сухожилие, и другия е тензор тимпани. Двата мускула, сега в някои учебници може да срещнете някакви такива объркващи описания, са анатомични антагонисти и функционални агонисти. Значи, кажи какво правят? Значи, те какво правят? Функцията им е, те захващайки се за съответните костици, тензор тимпани се захваща за чукчето, което е свързано за мембраната, съответно тъпанчевата мембрана, и мускулостапедиус се захванат за стапеса, нали, да е очевидно. Я да видим сега, ако дадем едно назад, дали ще може да се види. Ето така, я да видим. Ето ги пак костиците. Е, чукчето, захванато към мембраната, наковалнята, пардон, се вижда така леко закрита, и стремето ето тук. Ето така идва горе-долу тензор тимпани, и ето тук на задната стена е в тази зона, е захванат стапедиус. Те идват от различни посоки, разбира се, но като функция те имат една и съща роля. Каква е тяхната роля? Тяхната роля е да предпазват вътрешното ухо от достигане до него на прекалено силни звукови вълни. Нормално, тъпънчевата мембрана трябва да е максимално мобилна, както и и слуховите костици. Те, разбира се, са си захванати там с различни лигаменти към стените, но мобилна мембрана и мобилни костици добре предават трептението към вътрешното ухо. Ригидна мембрана, поради една или друга причина, и костици, трудно предават трептението към вътрешното ухо. Ако имаме много силен шум, около 80 децибела се цитира на повечето места, това може да доведе, нали, и по-висок, разбира се, това може, особено ако е продължителен, да доведе до увреждане постепенно на вътрешното ухо. В този момент, при поява на такъв шум, идват героите тензор тимпани и стапедиус, съкръщавайки се, те затягат, така да се каже, съответните костици и затягат веригата. Правят я по веригата костици я правят по-ригидна. Вече по-трудно се предава трептението към вътрешното ухо. И съответно то бива запазено в по-голяма степен. Така, сега. Друго за отбелязване тук. Вижда се, как да кажа, проминира в тъпънчевата кухина латералния полукръжен канал от вътрешното ухо. Промонториум е това образование, окръглено като топче, което е базалната витка на охлюва. Също така от тук минава едно нервче, хорда тимпани, което ние няма за сега да казваме, освен ако вие вече не сте казали в коментари те какво прави фациалис, още никой нищо не е казал. Браво, браво, хвала, такиви сте. Вземете активност. Дарислав Николов. Минал съм цикъл УНГ, но ето ме тук. Хвала, доктор Георги Попов. Благодаря, Дарислав Николов. Вие бяхте страхотен студент. Много бих се радвал да пак да сте ми студент, но не на цената на това да повтаряте година. Така, за функцията на средното ухо, да кажем дума две пак. Значи, едното е чисто механично да предаваме. Поема се звуковата вълна от тъпънчето, която е била във въздух до този момент, и се предава на дите костици, които вече я предават към вътрешното ухо, където пък имаме течност. Това е едно. Функцията на мускулите ги казахме две. Функцията на естахиевата тръба е да аерира средното ухо и да вкарва от време на време нов въздух в средното ухо, защото нормално, ако е затворена, ако тук няма никаква тръба, въздуха в кухината на средното ухо се резорбира, което е лошо. За да е оптимално подвижна тъпанчевата мембрана, налягането от двете и страни трябва да бъде еднакво. И естахиевата тръба е органът, който е отговорен за това. Налягането вътре и вънка трябва да са равни. Точно тук идва проблема, примерно при качване и слизане от планина, знаете, или при летене, кацане и излитане с самолет, въпреки че те би трябвало да са херметични, но практиката показва, че има такова промяна в налягането. Знаете, ушите започват да заглъхват. Това е следствие на неизравнено налягане достатъчно бързо между външната среда, атмосферното и тъпънчевата кухина. И с надуване на ушите и преглъщане, знаете, проблема се коригира. Това е функцията на естахиевата тръба.
функцията на мастоидния израстък, който аз не знам тук всъщност, аз май не съм ви подготвил снимка, за съжаление, но той е от... Чакайте да си покажа физиономията. Мастоидния израстък е дясно, дясно ми трябва, значи зад ухото. Това е мастоидния израстък. То е част от темпоралната. Мастоидния израстък, той пък аз бях без микрофон. Зад ухото, всички го знаете къде, може да си го напипате. Част от темпоралната кост. Той е най-често кух с различна степен на аерация. А по отношение на функцията на мастоидния израстък има така доста теории и хипотези, но нито една от тях не е така твърде убедително доказана. Едната е, че олекотява черепа, втора има, че при растежа мускулите, най-вече стернокледомастоидоса, теглейки мастоида, за който са заловени, го удължават и по този начин някакси се получава и аерация в него, то от диплоето на костите. Има хипотези, но нито една от тях не е твърде убедителна. Аерацията може да бъде различна, нали, степента на пневматизация на мастоида може да бъде различна при различните хора. Към момента няма твърде много да го споменаваме. При средните отити може да кажем дума-две за друга функция, която е по-скоро такава следствие. За средното ухо толкова. Всякакви други тук структури, нерви и съдове ще ги говорим нататък. Минаваме към вътрешното ухо. Чакайте да се върнем. Значи казахме външното, казахме средното и минаваме вече към вътрешното ухо, иначе наречения лабиринт. Хоп. Лабиринта е пространство от темпоралната кост и бидейки част от кост, очакваме да има костен лабиринт. Това е външната част, нали, на лабиринта. Те са два лабиринта, се така споменават. Костен, външен и ципест, вътрешен. Между костният външен и ципестият вътрешен има, ето, значи, ето тук да кажем, образно казано, с мишката проследявам тази по-светло-синята очертание. Това може да си представите, че е костния лабиринт, стената на костния лабиринт. Зеленкото е стената на ципестия лабиринт, конкретно що се касае до кохлята, до охлюва. Между костен и ципест лабиринт има перилимфа. В ципестия лабиринт има ендолимфа. Перилимфата прилича на екстрацелуларна течност, богата на натрий, бедна на калий. Ендолимфата прилича на ендоцелуларна течност, значи ендо-ендо, е като ендоцелуларната течност, богата на калий и по-бедна на натрий. Това в последствие може би ще кажем каква му е функцията. Да не се претоварваме. Сега, аз тук нещо не ми харесва май. Аз мисля, че имах и още една диаграма, имам я за щастие. Ето сега ще покажем другата диаграма. Така, ето отново същите неща. Лабиринта се дели на две части. Кохля и вестибулум или вестибуларна част. Вътрешното ухо всъщност е синоним на лабиринт, общо ето едно и също. В лабиринта се помещават две сетивни системи. Едната е на чуването, представена от кохлята. Другата е на равновесието, представена от вестибулума. Значи структурите тук най-общо казано са ви кохля, охлюв. И във вестибулума имаме сакулус, на български вече няма как да ги превежда много, утрикулус, матчица ли как ще стане, и трите полукръжни канала, които са в, и това е важно, ще го казваме нататък, в взаимоперпендикулярни равнини. Така, връщаме се обратно на кохлята. До сега говорихме общо взето само за слух, т.е. външното ухо, средното ухо, това са си органи на слуха. Те нямат особено, да не кажа, никакво отношение към вестибуларния апарат. Вестибуларния апарат си е една такава като отделна част, която си го има в вестибулума, така си го представете, в лабиринт. Въпреки че, нали, ембрионално те са свързани с кохлята, това нас за сега не ни касае. Връщаме се обратно само върху частта, свързана с слуха. Я да видим сега. Милица Иванова, нейросоциалис, иневира орбикуларис солис. Това е абсолютно точно така, както и цялата лицева мускулатура. Аз обаче подозирам, защо точно това тя го споменава. Има пикантерия тук, най-вероятно. Но за сега да продължим напред. Пълен напред. Така, връщаме се тук. До този момент какво имахме? Имахме, чакайте да се виждам.
До този момент имахме външно ухо, което като фония събира звуковите вълни и ги предава първо ушна мида, ушен канал. Предава ги на тъпанчевата мембрана, която предава на костиците. Отново имаме промяна в сечението. Нали? Имаме по-голяма мембрана, по-малки костици и в крайна сметка се стига до овалното прозорче, където стремето предава своето механично трептение, нали, като вълна, на перилимфата, нали, в вътрешното ухо. Какво се случва с вълната? Това е един момент, който общо взето, поне за мен като студент, като бях първи и втори курс, ми остана абсолютно неясно. И добре, че така се бях снабдил с един по-западен учебник, които обикновено, да не кажа, винаги са по-добрите, но пък изискват и време. И там най-накрая разбрах всъщност какво се случва. Тук, впрочем, пак има малко така и по-различна една хипотеза, но ще кажем това, което си е в учебниците. И това, което ако си го кажете и не изпита, няма да има никакъв проблем. Това е теорията или хипотезата на бягащата вълна. Какво се случва? Предава се това трептение от стремето към перилимфата. И това тук обаче забравих да го изкарам. Я да видим, че ще си оправиме греха. Ето сега ще извадим един... Ето, това да кажем става. Само да не ме набие в някаква... това върши работа. Значи, в кохлята имаме едно разделение на костния лабиринт на три части от две мембрани. Цък, цък, две мембрани и три части. Средната част де-факто е ципес лабиринт, може да се нарече така, и е пълна с ендолимфата, или това е дуктус кохлеарис. В него е кортиевия орган, който е сетивния орган, нали, който възприема вече звуковите вълни. Отгоре на него и отдолу на него остават едни две зони, които са де-факто пълни с перилимфа. Това е скала вестибули и скала тимпани, нали, срещат се и по други имена. Това какво се случва всъщност? Значи, звуковата вълна първоначално тръгва в скала вестибули и върви по кохлята, чакайте да се покаже, върви нагоре, нагоре, нагоре по скала тимпани, ето тук. Скала вестибули, pardon. В горния канал в скала вестибули върви нагоре. В един момент, както виждате, значи, кортиеви орган, той не граничи с тази мембрана, която е мембраната на Райснер, един от професорите от анатомията, я казваше по забавен начин, аз съм я запомнил във веки веков, но мембраната на Райснер се нарича тя. Тази мембрана не граничи с кортиевия орган, т.е. една вълна минаваща тук, по принцип, нали, не, дори да разтресе тази мембрана, това няма отношение към кортиевия орган. Затова какво се случва? По скала вестибули, вълната стига до върха на кохлята. Нагоре, нагоре, нагоре. Там има една дупчица, която обединява в най-горната част на охлюва скала вестибули с скала тимпани. Чакайте да мина пак тук. Така, след което вълната започва да минава ето тук долу, по скала тимпани. Това е базиларната мембрана и вече кортиеви орган е разположен върху нея. Т.е. тук, минавайки вече вълната, тя разтриса базиларната мембрана, което разтриса кортиевия орган. И разтрисайки кортиевия орган, вече се случва възбуждането на този кортиев орган и предаването на трептение, т.е. предаването вече на импулса, възбудния импулс към слуховия нерв и прочее и прочее. Така, т.е. пак да повторим, минаване по скала вестибули нагоре по кохлята, през дупчицата хеликотрема се вече преминава, защото средният дукт, нали, дуктус кохлеарис е сляпо завършващ, както е тук се вижда. Тук образно казано е тази дупчица хеликотрема, през която от горния канал, този, трептението минава в долния. Вървейки вече надолу, то разтриса кортиеви орган, базиларната мембрана и кортиеви орган, и оттам вече получаваме възбуждение. Така, малко повече ще кажем, нали, за механизма на възбуждане, малко по-късно. Даже направо ще го кажем сега. Знаете ли какво? Я да видим първо, нали, въпроси. Няма въпроси. Така, връщаме се на картинката. Даже не на тази картинка, а на тази картинка. Казвайте от време на време, чували се, виждали се, нали, давайте отзиви тук, аз следа като орел.
Така. А как всъщност се генерира възбуждението в кортеви орган, органа на слуха? Виждате тук, може би, че образно казано имаме две части. Едното си е кортеви орган, другото е една мембрана, която е, виждате, леко отделена от този кортиев орган. Ето това тук. Цъка, цъка, цъка. Това е покривната мембрана или мембрана тектория. Тя, виждате също така, че не е прикрепена точно към базиларната мембрана. Тоест, когато базиларната мембрана започне да трепти и съответно нещото върху нея, а именно кортиеви орган да трепти, не се разтриса обаче мембрана тектория. Тоест, тя си остава, образно казано, неподвижна. Какво се получава? Ние имаме една трептяща долна част. В тази трептяща долна част имаме косъмчеви клетки. Това са сетивните клетки на слуха. С горната си част, поне има стереоцили, те са потопени в тази мембрана тектория. Какво се случва? Долната част трепти, нали, със съответна там частота и еди какво си. Горната обаче, с стереоцилите потопени в тази мембрана тектория, не трепти. И де-факто ние имаме една режеща сила, която се заражда между тялото на клетката, което е в кортиеви орган, така да се каже, и нейните стереоцили, които остават неподвижни. Тялото се движи, образно казано, стереоцилите не се движат. Това предизвиква режеща сила между двете части. Тази режеща сила е това, което вече води до възбуждение и поява на, нали, акционен потенциал и предаването му към слуховия нерв. Така. Хубаво. Сега, тук общо взето малко няма да навлизаме в много повече подробности. Минаваме към вестибуларната част на. Я да видя, има ли нещо в коментарчето? Я да видим. Дори от юридическия факултет се включваме заради добрия изказ. Благодаря много. От Александър Тодоров. Аз ще си позволя леко да се отклоня от темата, но всички наблюдаващи този подкаст момичета могат да видят неговата профилна снимка на Александър Тодоров. Той е в един костюм, седнал на фотиолче. И ми кажете дали не ви прилича много, ама много, на един човек, който всички сме виждали, но публично не бихме признали, че познаваме, който участва във филми. И отговорете в коментарите, моля. Дарислав Николов също така каза, всичко се чува, всичко се вижда, всичко се разбира. Браво! Връщаме се върху вътрешното ухо. Сега, чакайте да намеря точната схема. Така, в вестибулума, вече където е равновесната част, пак казахме, имаме няколко структури различни. Едното е сакулус, отрикулус и трите полукръжни канала. Най-грубо казано, така преговорно, за да се запомни, те имат леко различна функция, въпреки че в крайна сметка всичко е до равновесие, което изпълняват. В отрикулуса и в сакулуса имаме отново, както и в кортиеви орган, имаме клетки сетивни с стереоцили на тяхния връх. И в двата случая, в сакулуса и отрикулуса, тези стереоцили са прикрепени към безструктурна аморфна мембрана, отолитова мембрана, в която има кристалчета калциев карбонат или отолити или статокони, в учебниците ги наричат. Тук имаме различен феномен. Тялото на клетката е неподвижно, а пък стереоцилиите, следствие на различни, нали, ускорения, се движат, тъй като тази мембрана с тези кристалчета калциев карбонат също се движи. Представете си го образно казано така. Тези кристалчета и мембраната, в която те са потопени, са като пътниците в един автобус с агресивен шофьор. Този шофьор от спряло положение рязко ускорява и какво се случва с пътниците? Всичките залитат назад. По същия начин си представете, ако ние имаме едни тела на клетките, които са си статични. И ние също време тръгнем напред да ходим. Тялото на клетката тръгва с нас, то си върви прикрепено. В същото време обаче тази отолитова мембрана с кристалчетата в нея закъснява в своето движение, тъй като тя реално не е прикрепена по някакъв начин към организма. Това са едни свободно подвижни, образно казано, кристалчета, които действат по първия закон на Ньютон, че едно тяло остава в състояние на непрекъснато движение или в покой, освен ако външна сила не го изведе.
Тоест, те за момента си остават абсолютно неподвижни. Чакай сега да си бе. Остават неподвижни, въпреки че ние вървим напред и се получава една режеща сила отново. Тази режеща сила в утрикулуса и сакулуса при линейни ускорения, т.е. вървене напред, образно, най-грубо казано, води до поява на вестибуларен сигнал, импулс и вече ориентация в пространството какво точно се случва. Ако примерно пак, тук ви го давам така много схематично, разбира се, ако автобуса с пътниците вече си върви, пътниците са постигнали равновесие в автобуса, както и човека е със своите кристалчета. Ако шофьора рязко набие спирачката и изпсува засеклия го от таксиметров шофьор, например, пътниците изведнъж залитат напред, тъй като нали, те отново не са прикрепени много статично към автобуса, дори да са се фанали леко за суджучето. Залитат напред. По същия начин, ако човека ходи и спре, кристалчетата калциев карбонат ще продължат своето движение напред и отново ще се получи една режеща сила между тялото на клетката и нейните стереоцили, които са потопени в тази мембрана. Така работят утрикулуса и сакулус. Как работят полукръжните канали? Тях казахме, всеки от тях е в една различна равнина, перпендикулярна една на друга. Те възприемат вече ъглови ускорения. Тоест, главата ако се задвижи така, значи там имаме пак, аз това по-скоро като говорим в урока за отоневрологията ще го кажем, но имаме течност, която си е де-факто свободно подвижна, не е свързана с организма очевидно, и тела на клетките. Значи тялото на клетката си остава статично, стереоцилията, която е потопена в този купола, пак има една мембрана, която от движението на тази течност се раздвижва, отново имаме режеща сила между тялото на клетката и нейната стереоцилия. Това поражда нали, възбуден сигнал и прочее, и прочее при ъглови ускорения. Това ще го повтаряме нататъка пак. Еволюционно, по един и същ начин може да се каже, че възникват и кохлията, и вестибуларната част. Начинът на възприемане на сигнал, независимо дали е слухов или вестибуларен, е един и същ. Отново имаме тела на клетки с стереоцили и режеща сила. Стереоцилите и в трите случая, нали, в кохлията, в утрикулосакулус и в полукръжните, са потопени в вид мембрана. Имаме режеща сила между тялото на клетката и нейните стереоцили. Това поражда възбудния сигнал. Така, приключваме с темата за ухото. И ако има някакви въпроси, сега е момента да ги задавате. Аз мисля, че забавянето на стрима около 20 на секунди, така че може би ще успеете да се справите. Чакам, няма май никой. Като въпроси. То много дълго ще стане нашето. 53 минути вече. Аз си мислих, че ще сме много къси. А виждате, даже пропускам всякакви анатомични детайли. Най-вече е важно тук да разберете нещата и как се нали, смисъла, логиката на цялата, на целия слухов апарат. На външното ухо, на средното ухо и на вътрешното ухо. На вътрешното ухо може би е най-така трудно за разбиране с трите части на кохлята, разделени от две мембрани. Отново казваме, първо звука от стремето от средното ухо се предава в скала вестибули, горната част, където е перилимф. Върви нагоре, нали? Стига до хеликотрема, там преминава вече в долната част, където пак е перилимф, скала тимпани. Там вече, понеже скала тимпани граничи с базиларната мембрана и кортиви орган, се получава разтрисане на тази мембрана и съответно вече описания механизъм на поява на възбуда. Я да видим има ли въпроси. Никакви въпроси, браво, всичко е ясно. Продължаваме нататък. С анатомия и физиология, образно казано, на горен дихателен път. Как па няма никакви въпроси да му се не види? Много, много съм добър. Както казва един колега, да се ебъв газа. Толкова съм добър. Така, минаваме на горен дихателен път. Виждате ли всичките сега схемата на горния дихателен път? С човека разделен точно по средината линия на две части. Я да видим, има ли някакви коментари. Би трябвало да се вижда. Никой пак нищо не казва. Аз ще приема, че виждате. Айде. Е така да мога и да виждам има ли коментари. Така, значи, тук
И въобще в нашата специалност е изключително важно пространствената ориентация и знанието кой орган е свързан с кой друг орган. Само това познание често пъти ще ви даде едни 60% от всяка тема, като я учите. Знанието на функцията и свързаността на отделните структури ще ви позволи, да се вика, дори да сте позабравили нещо, кое, нали, какво се случва с дадения орган, да си го измислите и ще сте прави, защото вие няма как да сбъркате. Така, значи, почваме от горе. Даже е така, имам тук още една схема. Това са ви частите, нали, на общо взето на горния дихателен път. Имаме носна кухина, носоглътка. Айде да го кажем така. Имаме фаринкс. Фаринксът е свързващото звено между различните части на горния дихателен път, така да се каже. Фаринксът е една мускулна тръба, айде по-нататък ще я показваме, която образно казано, ето това е фаринкс, това е фаринкс и това е фаринкс. Значи ето цялото това в задната част, граничещо назад с вече прешлените, ви е фаринкс. Той има три етажа. Трите етажа са назофаринкс, също като синоним епифаринкс, горе. Среден етаж, оро или мезофаринкс, пак това са синоними. И долен етаж, хипофаринкс или синоним ларингофаринкс. Всеки един от тях, освен че се свързва с, нали, съответния горен или долен етаж, друг на фаринкса, се отваря напред към определен орган. Назофаринкса, както името предполага, се отваря напред към носната кухина. Цък. Също така се отваря надолу към орофаринкса. Орофаринкса се отваря напред към оро, значи устна кухина, уста, ха-ха, нали? И нагоре към назофаринкса и надолу към хипофаринкса. Хипофарингса пък или ларингофаринг също като синоним, само че ларингофаринг никой не ползва, защото има повече срички и е по-дълго за произношение. Хипо е много по-бързичко. Хипофарингса се отваря напред към ларингса, нали, той затова е ларингофаринг, нали, като синоним, и нагоре към орофаринкс. Надолу пък се отваря към хранопровода. Така че, нали, когато си мислим за горен дихателен път, така ако нещо се зачудиме, фарингса ви е, нали, ориентира, от който може да си изходите. Три етажа с различни имена, с синоними и зона, която се отваря напред от съответния етаж. Така, започваме първо с носната кухина отгоре, да кажем неща за нея. Какви схеми съм ви намерил аз тук? Направо браво на мене. Така, носната кухина и въобще носа, образно казано има, т.е. даже образно казано, като класификация има две части. Едната е по-така лесната и малката, това е външния нос. Той е съставен от кости в горната част, от еластичен хрущял в по-долната част, кожа облицован и така нататък, различна форма при различните раси. Но това е без значение, всички са равни в крайна сметка и всички произхождаме от Африка, както знаете. И расовата теория е невалидна. Така, външния нос има най-общо казано функцията да. Сега той, бидейки леко различен при различните народи, ако може въобще да се каже, нали, примерно разликата във формата, доколко има някакво значение, при по-северни народи и при често пъти при по-северни животни, външния нос е по-голям. Примерно при неандерталците е бил по-голям външния нос. Това дава повече пространство да се затопли и увлажни леко въздуха. Опа, аз издадох една от функциите на носа. Минаваме към по-нали същинската част на носа, която е носната кухина. Носната кухина е разделена, както знаете, на две от ето тук една много сложна схема. Но полека-лека ще внесем ред в хаоса. Носната кухина е разделена на две половини от срединно разположения септ. Какво пита Дарислав Николов? На изпита питат за синуси. Доктор Попов, може да ги споменете и тях. Дарислав Николов, аз съм се подготвил за това. Ето ги, даже в тази схема има и синуси. Благодаря все пак за обратната връзка. Така. Не мога да не използвам случая, ако има такива свободни жени, наблюдаващи този подкаст, особено ако са по-промискуитетни, да насочат своето внимание към човекът Дарислав Николов, който освен виден студент, хумористик, е и спортист с пращяща физика. Но го казвам като негов приятел по-братски, нали? Не по някакъв съмнителен начин. И очаквам почерпка за тези мислова, когато свърши извънредното положение. Връщаме се към носната кухина.
Разделена на две от средино разположен септум, за него ще говорим по-нататък какви особености има, костна хрущялна част, хубаво. В носната кухина, нали, във всяка половина на носната кухина, се вдават едни образования, наричани, както знаете много добре, конхи. На английски ги казват turbinates, най-често синоними са. Също така, в латералната стена, където се отварят и конхите на латералната стена на носната кухина, се отварят и повечето околоносни кухини или синусите. Ще кажем кои са и какво правят и така нататък. На първо време да се върнем към най-простото нещо. Функции на носната кухина. И това вече ще ни насочи и защо анатомията съответно е такава. Значи, на първо време какви са функциите на носа въобще? Най-базово може да ги разделим на олфакторна функция и респираторна функция. Значи, олфакторната е свързана с възприятието на мириса и олфакторната зона в носната кухина е разположена по горната част, само в малка част най-отгоре. Най-отгоре, да, естетична функция има носа, също казва Петко Диянов, аз съм съгласен с това. Често се налагат операции при иначе здрави жени, които обаче искат да си направят такъв малко нос, да не казваме. Така, олфакторна част. В горната част на носната кухина, където също така, ето тук, не знам дали ще се видят къде ще ходите. Ето тук, в тази кост, която аз ще ви подскажа, че е етмоидалната кост, има едни дупчици. Това е ламина криброза. С форамина криброза. През тези дупчици минават, както помните, със сигурност помните, филоолфактория. Това са влаканцата на олфакторния нерв. Те, де факто, не е един монолитен нерв, а са си влаканца. Съответно, те са си гранични зони. Нали? Горната част директно граничи с КПП-тата към предна мозъчна ямка. Черепна ямка и директно тук ви е булбус олфакториус. Нали, въпросът е това, което така трябва да остане в тиквата, е, че горната част на носната кухина е олфакторна зона. Цялата друга част е респираторна зона. Значи функциите до тук, значи казахме едната, ви е мирис. Втората е за дишането. Значи, функцията за дишането има няколко като такива вторични субфункции. Значи, на първо време ние искаме като организъм въздуха, който вдишваме, да го изравним с въздуха в по-вътрешните отдели на дихателната система, именно белия дроб. В белия дроб въздуха вече е с телесна температура и е с висока влажност. Въздуха, който ние вдишваме, не е с телесна температура най-често и не е с, нали, толкова висока влажност. Съответно, някой, този някой е носната кухина, трябва този въздух да го затопли и да го увлажни. Това става чрез лигавицата на носната кухина, в която има голям брой съдове, които помагат, нали, да се затопли въздуха, който се вдишва и да се увлажни. За да направим функцията затопляне и увлажняване, ние искаме повече повърхност да имаме или по-малко? Задавам този риторичен въпрос. Сам ще си отговоря. Искаме повече повърхност. Значи, тази повече повърхност ние я постигаме чрез конхи. Научно обоснование, когато се между голените носа и възможността на пещеристите тела да се разширяват. Пита асистент и мой учител Валери Велев. По-скоро не е да ви кажа, доктор Велев, освен ако не говорите за долните пещеристи тела. Ама дайте да не се разводняваме сега. Така, значи конхите, навлизайки в кухината, нали, на носа, те правят повече повърхност, тъй като всяка от тях е облицована с лигавица. Така, това ви е едната функция на носа, затопляне и увлажняване. После имаме защитна функция. Как носа защитава вътрешната среда от всякакви вредни елементи? На първо време имаме в вестибулума, което още към външния нос, косми. Значи пак, тук да се прави разликата между косми и в последствие ще видите косъмчеви клетки. Външния нос, включително тук, е облицован от кожа. В кожата има косми с луковици и прочие, а няма косъмчеви клетки. За косъмчеви клетки ни трябва лигавица. Лигавица вече имаме в същинската носна кухина. Там да, иначе не.
Така, космите тук, също както космите в ухото, залавят по-големи прашинки, частици и прочие неща. Това е едно. Втора защитна функция имаме от слоя мукус, който покрива лигавицата на носната кухина. В този мукус полепват се възможни бактерии, прашинки по-малки, които са влезли и така нататък. Този мукус се изтласква от движенията на косъмчевите клетки вече, клетки, косъмчеви клетки, не косми, в една посока, която повечето хора предполагат, че е навънка, само че това не е вярно. Секрета, който, нали, мукуса, който в носа се образува и по който полепват различните неща, се тласка от косъмчевите клетки назад към назофаренкс и в последствие към орофаренкс. Има косъмчеви клетки и в, нали, трахеята и в дихателните пътища също по-надолу. Едно нещо запомнете, косъмчевите клетки, независимо къде е, дали ще е в носна кухина, синуси или в трахея, бият по посока на орофаринкс. Значи това е с, т.е. тук ще бият назад, а тук бият нагоре. Идеята е да може какъвто мукус има там с полепнали бактерии и лоши неща, да се закара в орофаринкса, където да се преглътне и да отиде в стомаха, където го чакат заптиетата да накажат жестоко злодея. Така, това е едно като защитна функция, мукуса. Мукоцилярния клиренс, който казахме, също се изпада към защитната функция. Също така, нали, както въобще в горния дихателен път, в лигавицата на носа имаме доста лимфоидни елементи. Така, това е общо название, което много го обичаме. Които вече там имаме първичен историчен имунитет. Така, най-грубо казано за носната кухина толкова. Да кажем обаче дума две сега и за синусите. Значи синусите или околоносните кухини са няколко групи кухини, които се отварят в носната кухина. Те биват по-големи и по-малки. И това, което е интересно да се каже, функцията им е още също така до голяма степен неясна. Има доста хипотези. Едната, че олекотяват черепа, друга, че служат като буферна зона при големи черепно-мозъчни травми и трета, че изолират мозъка от студ и така нататък. Нито една от тях не е особено така научно подкрепена солидно и функцията им до ден днешен е малко така витае. Но ако ви питат на изпита, вие ще кажете олекотяват черепа, изолират мозъка, може да послужат за буферна зона при черепно-мозъчна травма и така нататък. Сега, те са няколко групи. Това поне аз като строг изпитващ на изпити, ми е някакъв критерий за тройка да знаете. Поне да ми се кажат кои са синусите. Нали? Не искам даже къде се отварят толкова много, искам да, нали, да ми се каже кои са. Значи, това често пъти се, нали, бърка. Максиларни синуси, горно-челюстни синуси, етмоидални клетки, фронтален синус, ето тук горе, той може да е с различна големина, т.е. най-вариабилна големина. И последно, чакайте да върнем една картинка назад, защото тук е, ето тук, сфеноидалния синус. Всеки от тях носи наименованието на костта, в която се намира. Сфеноидалния синус е единственото изключение на правилото, че се отварят в латералната стена на носа, той се отваря горе на свода, на преминаването, нали, вече на, как да кажа, стена от горна към задна на носната кухина. Така, в друг урок ще кажем къде се отварят. Други неща, които са от... Айде, да ще го кажем сега. Така, това ви е страничен поглед на носната кухина. Горна конха... значи, тук е важна забележка. Гледай сега какво направих. Така. Важна забележка. Имаме максиларен, етмоидален, фронтален, сфеноидален синус. Имаме също така сигмоиден синус, сагитален синус и така нататък. Първите, които казахме, са околоносни кухини. Те са пълни с въздух. Нали? Те са свързани с носа. Сагитален синус, нали, кавернозен синус и така нататък. Това са дурални синуси, които са пълни с кръв. Те са в мозъчната, нали, в черепната кухина. Те са съвсем различни неща и да не се бъркат. Така, ето тук ви е представена добре латералната стена на носната кухина. В нея, освен синусите, се отварят още едно-две важни неща. На първо време слъзния канал, под долната конха, която тук е изрязана, виждате, се отваря слъзния канал, назолакрималния канал и затова като плачете и започва носа да ви тече също. В
среден носов ход, т.е. под средната конха, се отварят повечето синуси, затова това е една зона на изключително внимание за нас. Тук се отварят и максиларния синус, и предните и средни етноидални клетки, и фронталния синус, който се дренира от тук отгоре, чрез ductus frontonasalis. Тази зона, съответно за повечето патология на носа и на синусите, е ключова. В горен носов ход, т.е. под горната носна конха, се отварят само задните етмоидални клетки. По латералната стена, ето тук, само че не се вижда, се отваря и форамен сфенопалатинум, през който влизат съдове от фоса птериго палатина. И горе вече на сфона се отваря сфеноидалния синус. Така. Хубаво. При една риноскопия, т.е. оглед на носа, обикновено това, което се вижда е долна конха, средна конха, септум, пода на носната кухина. Не се виждат абсолютно всички структури. Така, минаваме към носоглътката. На първо време да кажем пак дума две за фаринкс. Значи за фаринкса пак ще избягваме да говорим за някакви подробности много-много. Въпросът е да имате поне някаква елементарна представа какво представлява. То е една тръба, чието стени са образувани от мускули и фасции, които са между дупките на мускулите, така да се каже. Където няма мускул, има фасция. Най-вече важни за образуването на тази стена са трите констриктора. Петко Дянов много спами. Другите не могат да задават въпроси. Така, трите констриктора, горен, среден и долен, ето ви ги в странична форма и тук погледнато отзад, ви образуват стената. Избягваме всякакви поведения при епистаксис. По-нататък, като си има Дарислав Николов, отделен урок за тази работа. Така. Минаваме към... и ето тук също още една схема. Това са пак трите констриктора. И дупките, които се образуват между тях, са зони, през които те са допълнени с фасции, най-често и мембрани. През тях могат да навлизат съдове и нерви, те така и правят. Така, връщаме се на тази най-образна схема. Минаваме на носоглътката. Носоглътката, в нея най-общо казано ще кажем какво има. Там има две важни неща, които трябва да се запомнят. Едното е Евстахиевата тръба, отворена Евстахиевата тръба, която, както помните, свързва средното ухо и го аерира. Второто нещо, те са две, нали, отляво и отдясно. Второто нещо, което е от особено значение и за което ще говорим в последствие повече, е ето тук, това е третата сливица. Или тонзила назофарингялис, аденоидни вегетации, когато е голяма и така нататък. Тази зона с Евстахиевата тръба и третата сливица ще е от изключително значение, когато говорим за среден отит, една от най-честите болести при нас. И има общо защо средният отит, възпалението на средното ухо, не се лекува с капки в ухото, а се лекува с капки в носа. Минаваме надолу към орофарингс. Значи, тук това е твърдо непце, меко непце. Дума две за мекото непце. Мекото непце по принцип го водят най-често като част от орофарингса, мезофарингса, но всъщност то е де факто една гранична зона. Той им изпълнява доста така интересни функции. То може да изолира, в зависимост от положението в което е, да изолира назофарингса от мезофарингса, ако е вдигнато нагоре, или да изолира ускухина от орофарингса, ако е спуснато на... Когато нормално, човек си седи, той е в неутрално положение. Ако човек дъвче, човека, който дъвче, може да диша. Защо? Защото първо, че коренът на езика леко се тига нагоре и де-факто елиминира устната кухина от орофарингса. И второ, което също така е важно доста, мекото непце пада надолу. Тоест, той изолира устната кухина, където се дъвче, от орофарингса, през който минава в този момент въздух. Ето така. Втори вариант за мекото непце е когато преглъщаме. В този момент то се дига нагоре. Какво се случва? Хапката храна бива изтласкана в орофарингса, мекото непце се дига, за да попречи храна или вода, съответно, да попаднат нагоре в носоглътката и към носа. Тоест, това са му двете крайни положения. Тоест, то може да служи за граница между устна кухина орофарингс или между орофарингс и назофарингс. Също така, то има доста голямо значение при говора. Има звуци, при които, които изискват мекото непце да затвори устната кухина и целият звук да излезе през носа. Такива звуци примерно са М и Н, М и Н.
Даже може да си го направите пред вас вкъщи. Затваряте си устата. Може да усети, че въздуха ви излиза през носа. Така. Други звуци, като примерно А, изискват дигане на мекото непце нагоре, за да може въздуха да... Дианов, моля само обаче вече да се поспре, защото иначе ще, малко ще го... Сега тук аз по принцип обичам каха хихима, нали, гледат и други хора и се опитваме да го правим сериозно. Така. Звуци като А, целият въздух трябва да мине през устата и мекото непце затваря носоглътката от орофарингс. Така, устната кухина. Значи, функциите на орофарингс, тя е една транзитна зона за въздуха и за храната. Това е от особено значение. Тук ще става дума после за други неща, но ако човек има някакъв обемен процес, дали ще е отток на лигавиците или нещо друго, в носната кухина, той няма да се задушава. Ако е в носоглътката, той няма да се задушава, защото може да диша през устата. Ако е в устната кухина, той няма да се задушава, защото може да диша през носа. И въздуха си минава през орофарингс. Ако обаче имаме обемен процес в орофарингса тук, или в хипофарингса в частта, в която, нали, въздуха се още минава, вече може да има задух или задушаване. Освен задух, обемен процес в орофарингса ще предизвиква, нали, симптома дисфагия, тъй като ще е затруднено и механично преглъщането. Няма по-трудно минава храната или водата, тъй като е стеснен пътя. Така, също в орофарингса са двете небни тонзили, които сега ще ви ги покажем. Така, това ви е изглед на устна кухина, нали, която е пред орофарингса, ето устна кухина, така, и на орофарингс. Това е един от методите за изследване. Нататъка ще ги говорим на нещата. При този оглед, де-факто се вижда устната кухина в предната част. Нейните граници са с орофарингса, са двете небни дъги. Назад от двете небни дъги виждате сливиците. Те са част от орофарингса. Мекото непце, задна фарингеална стена. В устната кухина вече, нали, са предните две трети на езика, зъбите. Тук се отварят също така отворите на големите слюнчени жлези, субмандибуларна, сублингвална, ето тук се отварят и двете, където ми е мишката, и по мукозата, букалната мукоза, до втори горен кътник се отваря вече и паротидната, околушната жлеза. Толкова за устната кухина и орофарингс. За функцията на тонзилите ще говорим нататък. И вече минаваме, приближавайки час и половина, до зоната, която обикновено е най-трудна за разбиране в целия така ушинос и гърло конспект, и това е ларинкса. На него обикновено в втори курс по анатомия му се обръща радикално малко внимание. И разбирането въобще пространствено за него е най-така съмнително. Ларинкса, ето тук на общата схема, виждате къде се намира. В предната част на шията. Надолу той граничи с трахеята, назад и нагоре, той входа му е леко диагонален, не е съвсем, нали, в правилна равнина, се отваря към хипофарингса. Ларингса, да почнем от неговите структури, е орган на дишането, през него не минава храна. И това, да кажем, като грешка на изпит, да се каже, че през него минава храна, е, нали, вече анатема и голям грях. И даже се е случвало да се късат хора за такива неща. Функциите на ларингса, ние ще изходим от тях и ще говорим вече за неговата структура, са три, най-общо казано. Сега, нали, може да се разбият на още малко, но запомнете вие три. Ако катедрата 40 човека се интересува... Емит, по принцип е така, нали, но... Георги Игнатов, но... Сега там има и малко, нали, в тяхна защита и такива... как да кажа, партийни затруднения. Така, трите функции на ларингса. Да служи за път на дишането, проводна функция, въздухопроводна, да служи за предотвратяване храна да попадне в дихателния път и да служи за гласообразуване. Всякакви, нали, функции, като там да кашляне при попадане на храна вътре и така нататък, това са горе-долу вторични.
образно казано, може да ги наречем въздухопроводна функция, сфинктерна функция, за която ще кажем, освен да не попада храна в дихателния път или течност, има и още функция. И третото е фонация. Така, въздухопроводната няма какво да я коментираме, в крайна сметка то е една тръба, през която се минава въздух. Втората сфинктерната функция, как се осъществява? На първо време, помните, ние ще го и покажем сега, капачето епиглотис затваря входа на гръкляна при преминаване, при преглъщане на храната и така тя не попада в ларинкс. Втората, как да кажа, идея на сфинктерната функция е по-интересна, която обикновено не се споменава. Знаете всички, когато дигате тежко или въобще извършвате някакъв физически труд, вие задържате въздух в белия дроб. Нали? Нагнетява се, така да се каже. Органа, който задържа въздуха в белия дроб, и нали, като свършите вече, нали, казвате, това е ларинкс. Затваряйки пак, нали, в случая не чак толкова епиглотиса, но гласните гънки, затваряйки се истинските и фалшивите една към друга, служат като сфинктер, който предотвратява въздуха пък да излезе, което позволява стабилизация на гръдния кош, дигане на тежко и прочие неща. Тоест, сфинктерната функция тук е двояка, така да се каже. И фонаторната функция се осъществява чрез гласните гънки, които в свободно положение като един триъгълник, при желание на човека да говори, чакай да ми се вижда окото, те се допират една до друга, при което вибрацията на тяхната мукоза при допира предизвиква образуване на звуково трептение и съответно това се оформя после като глас. Така, за разбиране, образно казано на ларинкса, ще гледаме да го кажем така достатъчно схематично, за да не е твърде подробно, да не обърка. Имаме хрущялен скелет, който е образуван от няколко така по-големи хрущяла, които е хубаво да се запълнат, по-малките и да не се запълнат, не е драма. Крикоиден хрущял, който е този, който ляга върху трахеята, така образно да се каже. Пръстеновиден хрущял, крикоид. Вторият основен хрущял, който вече е най-големия, го знаете, е щитовидния хрущял. Тук. Той се залавя, ето тук може да видим, сега ще го зумна малко, залавя се чрез ставички за крикоидния хрущял. Де факто, чакай малко да се покажа, де факто те могат ето така да се движат. Щитовидния хрущял е подвижно свързан за крикоида и може да се движи леко напред-назад. Третите важни хрущяли са пирамидните хрущяли или литеноидите, които ето така отзад лягат върху крикоида. Два хрущяла. Тук е срязан щитовидния хрущял и може да видите как той ето тук се залавя от тази страна, където е изрязан, за крикоида. И другия голям хрущял, който трябва да се запомни, е епиглотис. Така, върху този хрущялен скелет вече се допълват различни мембрани и мускули. На първо време, тук между крикоида и тироида имаме една мембрана, за нея ще говорим по-нататък. Свързан е щитовидния хрущял с хилоидната кост. И де-факто, виждате, ето тук, значи просвета на ларинкса идва ето така. Цък, цък, цък. Под епиглотиса и си влиза вече в кухината, която се оформя и се обгражда от щитовидния хрущял и крикоида. Входа му е ориентиран леко по диагонал, отворен назад и нагоре. Така, ето тук странични погледи върху ларинкса. Това, което казахме, крикоиден хрущял върху трахеята, за него заловен щитовиден хрущял, подвижно свързан. Значи тук е напред, това е напред, това е назад. Щитовидния хрущял свързан за хилоида. И тук се вижда върха на епиглотис. Това ви отстрани. Ето срез срединен, така да се каже, на кухината на ларинкс. Ето тук една имагинерна линия, ако прокарате, от върха на епиглотиса до върха на единия от аритеноидите. Вие входа на ларинкса. Значи по тази линия се оформя една дупка от двете страни, така да се каже. Една гънка от едната страна, друга от другата страна. Това ви е входа на ларинкс. Ориентиран леко назад и нагоре. И вече навътре в кухината имаме две гънки, които са... Те върват, сега без да навлизаме в груби подробности, от аритеноидите. Горната е вестибуларната, вестибуларния лигамент, долния е вокалния лигамент. Вестибуларния лигамент служи за вътрешност, основа на фалшивите гласни гънки, които са горните. Вокалният лигамент служи за основа на истинските гласни гънки, които са долните. Тези, които образуват гласа, са истинските гласни гънки.
и вече надолу се продължава към кликоида и трахеята. Ето ви поглед отзад. Това е пак без повечето мускули и мембрани и така нататък. Тук, ето така се очертава, ето това е входа на гръкляна. Той е по-скоро като овал, нали, не е кръгче или нещо от сорта. Разбира се, всичките тия снимки, който иска, после мога да му ги пращам. Ето ви още един поглед. Вече тук имаме мускулатура леко сложена на ларинкса отстрани. Значи, вход на ларинкса, ето го аритеноидния хрущял, епиглотис. Ариепиглотичната гънка между двете структури ви е странично ограничава входа на ларинкса. Ето ви това тук, ето тук, цък, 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 е фалшива гласна гънка с вестибуларен лигамент, истинска гласна гънка с вокален лигамент. И вече просвет, дихателния просвет. И аз вече, понеже се уморих да говоря, ще ви покажа малко, за да се разтушим, едно клипче на ларинкса отгоре. Значи, тук структурите са истински гласни гънки, са белеещите части. Над тях, ето тук, чакайте да се виждам, са фалшивите гласни гънки. Тук ще видите, хоп, е това ви е епиглотиса. И ето от него надолу се спускат към аритеноидите, които са тук, ариепиглотичните гънки. Това ви е входа на гръкляна, пак казваме, той не е ориентиран идеално в вертикална или хоризонтална равнина. При допир на гласните гънки, както виждате, не знам дали чувате нещо, вероятно не, се чува звук и се образува звука. Ето, и човека говори. При преглъщане епиглотиса се затваря, чакайте, да то няма как много да ви го покажа, де. Епиглотиса се затваря и ето така горе-долу херметизира, образно казано, входа на гръкляна. В момента човека говори. Напред от епиглотиса, за секунда се видя, е, ето тук тези бабунки, които се виждат, частично, ето тук. Това ви е корена на език. Тоест епиглотиса граничи с корена на език. Доста така интересен и подвижен. А, ето тук за секунда се видя, чакайте да го върна. Ето това ви е, нали, валекулите и назад вече е корена на езика. И ми мисля, че ако нещо от други въпроси, аз само да кажа тук едно, това ми много обичам да го казвам винаги, като става дума за ларинкс и фарингс, пише се с КС, К като Карлово, а не с Г като Габрово, С. Да се изписва с фарингс или ларингс е русизъм и ние не обичаме русизъма. И се пише с КС, като Хикс, всъщност както буквата Хикс се произнася. Нали, известно объркване има от това, че е ларингеален и фарингеален, но самите органи се пишат с К и С. Така, ако може да преговорим отгоре-отгоре. Ларинкс. Анатомията горе-долу, надявам се, я разбрахте. Пространствено. Снимките ще ви ги пращам. Ако имате въпроси, сега питайте. Три функции. Въздухопроводна, сфинктерна и фунаторна. Симптомите, които се случват при увреждане на тези три функции са задух, диспнея или апнея в крайна фаза, при увреждане на въздухопроводната. Дисфагия при увреждане или аспирация, нали, при увреждане на сфинктерната и при увреждане на фунаторната дисфония или афония. Общо взето това е. По отношение на фарингса, да, общо той има функцията да, може ли да кажете нещо отгоре-отгоре за стените на тъпънчевата кухина, чисто топографски, да кажете кога ще е следващия стрим. Не мога от сега да ви кажа точно кога ще бъде, предполагам някъде през седмицата, някои от дните. Няма да е утре, няма да е други ден, защото съм дежурен, както често се случва. Може би, примерно, сряда, четвъртък, нещо такова. Ще ви пиша от максимално рано. По отношение на стените на тъпанчето, ако искате, ето сега, като си поприключа тук обзора отгоре-отгоре на нещата, ще се върнем леко да го кажем. Така, фарингса се връщаме върху него отгоре. Нали, това, което най-вече трябва да се запомни, то е като гръбнака на горния дихателен път. Той е свързващото звено между отделните, нали, зони. Носната кухина в назофарингса се отваря, устната кухина в орофарингса, ларингса в
Хипофарингса, също надолу вече хипофарингса се продължава в хранопровода. Така. Симптоми, които могат да се случат при различни промени в фаринкса. В назофаринкса, ако имаме някакъв вид проблем, какво може да се случи като симптом? Сега тук нали, изпускаме много неща, разбира се. Но ще имаме затруднено носно дишане на първо време, ако е някакъв обемен процес. И другото, което може да имаме и най-често имаме, е проблем със средното ухо, от това, че може да се запуши дали от отток на лигавицата или от голяма трета сливица, евстахиевата тръба. И от, съответно да отиваме към среден отит. При проблем в орофарингса може да имаме дисфагия, нали, болка също може да имаме, разбира се. Нали. Впрочем, когато имаме възпътване, е така хубаво да се знае. При възпаление някакво в, дали ще е примерно на зъби, гингива, в устната кухина, боли при дъвчене, най-вече при възпаление или проблем в орофарингса, боли при преглъщане. Нали? Това е като се разпитва пациента, важна диференциация да се направи. Тоест, тук при преглъщане може да имаме болка, може да имаме дисфагия, затруднено преглъщане, може при обемен процес тук, независимо дали е тумор, възпаление, може да имаме вече и задух. Така, в хипофаринкса, в зоната, където все още има кръстосване на пътя на храната и на въздуха, отново може да имаме както дисфагия, така може да имаме и задух, ако имаме обемен процес. И горе-долу това е, нали, други въпроси всякакви. Ако имате нещо неясно като анатомична структура или обяснение за функция, по отношение на въпроса на Йоана Ненчева, може ли да кажете нещо отгоре-отгоре за стените на тъпанчевата кухина? Чисто топографски. Аз трябва да попитам уточняващ въпрос, какво точно ви интересува. Ето я схемата. По принцип и в анатомията, така и в там топографска анатомия, стените могат да бъдат разделени на 6. Медиална, която граничи с лабиринта, най-общо казано. Предна, горна, която граничи с средна черепна яма. Задна, която граничи с мастоида най-често, най-вече. Долна, която е общата база на череп, по-долу имаме булба на вена югуарис интерна вече. Предната, я казахме, в нея се отваря евстахиевата тръба. Много в близост минава вътрешна сънна артерия. Какви травми могат да възникнат в фаринкса при оротрахеална интубация? Това е интересен въпрос, пита Георги Василев. Какви травми могат да възникнат в фаринкса при оротрахеална интубация? Значи, най-често, това за съжаление не знам дали мога да имам. Не, ще ползваме ето тук клипчето за този въпрос. Значи, при оротрахеална интубация, нещата, които като осложнение най-често могат да се получат, е някакъв вид травма на ритеноидите. Много често. На самите стави, които свързват, нали, аритеноида с крикоидния хрущял, който е под тях. Траен симптом от това нещо може да бъде една дисфония. Може да имаме чувство за чуждо тяло, може да недостатъчно такова. Може да имаме дисфагия лек. Нали, общото симптомите, които са от ларингса, са тези. Но чест проблем при интубация е, това е едната травма. Другото, примерно да кажем, но то обикновено не е толкова, нали, гласните гънки могат да се травмират, но ако не е нещо толкова голямо, не е някакъв траен проблем. Ако е продължителна интубация, обаче вече там могат да възникнат други проблеми. Нали, примерно, получава се стеноза и фиброза на пространството под гласните гънки. Могат да се образуват такива като мрежички между предните части на гласните гънки. Нали, въобще, в зависимост и от продължителността на интубация, може да има различни осложнения. Йоана Ненчева, ако може да уточни нещо повече, ако я интересува конкретно за тъпанчевата кухина. По принцип там малко по-задълбочено ще говорим, когато говорим примерно за среден отит и такива неща, нали? Тоест, като говорим вече за ухо. Аз мисля, че тук за час и 40 успяхме така доста стегнато да си ги кажем нещата. Я да видим, следи ли още Дарислав Николов лайв стрима. Да дигне ръка в чата, в там, в коментарите, ако го следи. Нема никой. В
въпроси, не знам, няма много сега да ви изпитвам тук, аз не ви знам колко сте, не знам кои сте на линия, така че май от това ще си го спестиме. Давайте вие нещо, ако още ви интересува. Благодаря за отговора, предимно това ме интересуваше като основа. Значи, общо взето, тук вече отиваме малко към повече леко зазубрене на нещата, т.е. да се знае коя стена граничи с какво. И затова общо взето гледах да го пропусна. Нали, има зони, които при всяка една от стените, които са важни, структури, които минават в близост и които имат значение при, нали, оперативни манипулации, операции, всякакви и така нататък. Чакайте да се върне назад. При въобще боравене в близост до задната стена, тук, задната, най-вече това, което трябва да се пази е нервус фациалис в неговата вертикална част. Може да бъде увреден. Е, сега ще кажем и за сфинктерната функция на ларинкса още веднъж. При операции, които са в помедиалната стена, независимо, примерно, дали ще е за... малко технически вече навлизам, но примерно за отосклероза, които са манипулации по овалното прозорче, пак може да се увреди фациалния лицевия нерв. Може евентуално да се увреди латералния полукръжен канал. По предната стена, по принцип, по-рядко има неща, които се правят, така че там, нали, да се увреди сънната артерия, нали, не че не може, но по-скоро е рядкост. Някой път на долната стена, пода, имаме едно изпъкване на булба на вена югуарис, който навлиза в тъпанчевата кухина. Там вече, особено ако костта е по-тънка, може да се случи да, нали, ако сме така по-невнимателни, да се пробие и да се получи голямо кървене. Евентуално това може да стане даже при парацентеза, процедурата, при която се пробива тъпанчевата мембрана с игла, теоретично. При манипулации тук в медиалната стена, отново тази към лабиринта, това, което основно може да се случи е фистула, лабиринтна фистула и изтичане на перилимф, което в някаква степен винаги води до идея, нали, до някакво количество лабиринтит, нали, възпаление на вътрешното ухо. Може да е много леко, може да е по-сериозно, нали, но една такава фистула, отваряне на перилимфата към средното ухо, може да доведе до такова увреждане. Друго нещо, което то тук е малко срязано, нали, не се вижда съвсем добре, е хорда тимпани. Това е едно от разклоненията на лицевия нерв, което минава точно както са дръжката на чукчето, ако едното, другото е дълги израстък на наковалнята. То минава между двете. Потенциално при процедури на тъпанчевата мембрана може също да бъде увредено. Това вече са такива неща, които с натрупване, нали, и вие като и четете все пак, нали, лека по лека ще се надграждат. Аз ако ги кажа в момента всичките, нали, файдата ще е абсолютно, евентуално да запомните едно от 7, поне ако вашия мозък функционира като моя, моя винаги е бил така. Така, Ариана Озунова пита, може ли да кажете отново за сфинктерната функция на ларинкса? Значи, сфинктерната функция на ларинкса най-вече служи за предотвратяване на... Чакайте да намерим снимката. Айде бе. Предотвратяване на храна и течности да попаднат в дихателния път. Чакай да видим дали имаме по-лачена снимка. Не много. Е тук да кажем, ще се вижда, що го е добре. Това става по няколко начина. Нали? Всъщност, може би това не е най-адекватната снимка. Тази ще е по-добра. Така, значи, хипофаринкса, ето тук, храната бива погълната и минава отгоре на долу. Тук. Стигайки до тук вече, какво трябва да се случи, за да не попадне тя в дихателния път, който е напред, а да си отиде в хипофаринкса и надолу към хранопровода, който е отзад. Значи, първото, което се случва, е, че епиглотиса, чакайте да е така да отговаря на картинката, се затваря надолу. Т.е. върха на епиглотиса, който е тук, идва надолу и затваря като капаче входа на ларинкс. Второто нещо, което при преглъщане се случва, е, че имаме затваряне и на просвета на ларинкса в частта му с фалшивите гласни гънки най-вече. В някаква степен и на истинските. Което е още един механизъм, нали, да се затвори просвета на ларинкса, да не попада вътре, нали, храна, течност и така нататък. Това е най-вече за сфинктерния механизъм, предотвратяване на аспирация на храна и течности.
Другото нещо, което го казахме, е, че нали, позволява, пак с същия механизъм, така си го нали, мислете, чрез затваряне на фалшиви истински гласни гънки и на епиглотиса в известна степен, се дава стоп на въздуха отдолу. Тоест той вече не може да излезе, защото горе го е затворил този своеобразен сфинктер. Той си остава долу и ние по този начин може да си стабилизираме гръдния кож за известно кратко време, за да примерно направим някакво физическо упражнение да дигнем, примерно, тежко. Я да видим има ли други въпроси. Ами, имате още 3 минути да зададете въпроси. Да, даже 2. Да стане точно час и 50. Не знам колко хора са се включили да гледат. Впоследствие ще гледам статистиката. Минута и 20 за въпроси. Я да видим сега Йоанна Ненчева, ако още гледа, че ми е тук под ръка. Какво да питаме? В коя от трите части на кохлята като сечение навлиза звуковата вълна при предаването и от стремето към вътрешното ухо? Към горната, средната или долната? Айде така, без, даже няма да ползваме имена. И ако можеш в един коментар опиши така, нали, отгоре процедурата, нали, която се случва, да видим, че тук важно уточнение, нали, ако студента не е разбрал, това е грешка на преподавателя. Нали, това е едно нещо, което е една тайна, която често пъти се забравя. Нали, проблема не винаги е в нали, възприемането, а в това дали обяснението е било достъпно и адекватно. Стен Дикова пита, можете ли да кажете нещо за етажите на Тъпанчевата кухина? Само да видим отговора на Йоана. В горната част, след което какво прави? Опитай да си довършиш мисълта в коментар. Така, Стефани Дикова, може ли да кажете нещо за етажите на Тъпанчевата кухина? Сега, етажите на Тъпанчевата кухина, там пак трябва малко да навлезем в детайл. Най-общо казано, може да ги... Сега, най-често се делят на епитимпаном, мезотимпаном и Йоанна Ненче отговаря в края на горната част скала вестибули, през хеликотремата се предава на долната и през базалната мембрана трептенията се предават идеално. Аз съм абсолютно доволен. Така, по въпроса на Стефани Дикова, може да кажете нещо за етажите на Тъпанчевата кухина. Най-често се делят на три. Среден етаж, който е точно зад пределите на Тъпанчето, които ние нали, нарочно изпуснахме да кажем там анулус, тимпаникус и частите на тъпанчевата мембрана и прочие неща. Нещата, които се проецират точно зад нали, тъпанчевата мембрана, са мезотимпаном. Над тази своеобразна граница, която е, впрочем, подкрепена от доста лигаменти, т.е. си има такава физическа граница, е епитимпаном. Там вече имаме, там са най-вече главата на чукчето и тялото на наковалнята. И също там е адитус ад антрум, т.е. отвора към мастоидните клетки. Долният етаж, хипотимпанум, се проецира под долната граница нали, на тъпанчевата мембрана. Там евентуално ще е този булба на югуарната вена. Оттам излиза един Jacobson's nerve, нали, който е от глософарингелс, който инервира мукозата на средното ухо и така нататък. Но там, освен булба на вена югуарис, няма нещо, което толкова да ни плаши, така да се каже, нали, чак в такава степен. Някъде разделят нали, даже и на още две части, които са ретротимпаном и протимпаном, нали, т.е. пред проекцията на тъпанчевата мембрана и зад нея. Това е рядко така да се срещне такава. Пак казваме, класификациите най-често са човешко творение, поради това са изначално така в грях. Еми, ако няма още други въпроси, колеги, затваряме шоуто за днеска. Желая ви приятна вечер, за мене беше удоволствие, както винаги ще бъде.
И нали, пак завършваме с мъдрите слова, че ако студента не е разбрал нещо, това е грешка на преподавателя, а не на студента. Вече ако разбрано нещо не бъде научено, това е вече ваша грешка, за която ще бъдете държани отговорни по най-строг начин. Приятна вечер!